Какво подявалите стая YouTube? Днеска се завръщаме с още един гръцки влог. Точно така, ще гърмат ли влоговете? Ще гърмат естествено. Знам, не бях качал от бая време, бях закъсал малко с идеите, но днеска се завръщам с една много хубава идея. Ще ходим днеска, ще учим едно момче на задно салто. Качихме клип с задни салта, сега ще продължим с друг клип, който уча някой на задно салто. Дано да успее днеска момчето да го научи, много се радвам за него, защото той има мерак от бая време и искаше да го научи това задно салто и все се канихме. Днеска дойде този ден, така че отиваме днеска, ще го уча на задно салто. Айде, действаме! Айде, звъним на оператора. Ало? Оператора, айде слизай. Влогата чака. Айде, брат. Айде. Айде, оператора дойде, братле. Какво става, момче? Как се чувстваш днес? Перфектно се чувствам. Готов съм за ново приключение. Ще пробвам и аз задно салто. Готов ли си да снимаш днес? Готов ли си да викаш линейка? За кой? За мен. На задно салто. Манячето е взел води, моди, кафенци си е взел. Момчето днескаше оператор, много му се искаше да скача и той. Виж сега, ако успеем в рамките на един час да научим момчето назадно, ще остане време и за тебе. Така че ще трябва да... Ко става, колега? Чорапки? Не, ние не си търсим. Не, хубави чорапки са, ама благодаря ти, не си търсим. Ходим да снимаме клип, малко сме заети, извинявай. Всичко хубаво иначе. Това беше много рандъм, ама запълни влога. Влога да купиш чорапи, да раздаваш на феновете. Да, на момчето сега трябваше да му дам някой чорап, между другото. Добре, взехме оператора, отиваме сега към залата, да се срещнем с момчето, което ще го учим назадно. Кажи на хората, дето гледат този клип, какво трябва да направят? Трябва да се абонирате за Гръка 23. Камбанките, те са... тука не бяха. Точно добре, разбрахте. Абонирайте за каналчето, удрите камбанки и палците нагоре. Айде! Значи, дами и господа, пристигнахме в залата по гимнастика, тук в Пловдив. Добре, ей сега момчето. Три. Аре, момчето, какво става? Днес ще учим това момче на задно салто. Ще видим как се справи. Ще му дадем за рамките на един час. Честно, и на теб ти кажа, на тя да ми кажа, съм скептично. Това ще видим учителя и ученика, къде ще ги свършат. Кажи малко на камера за себе си, разкажи малко. Казвам се Данко, на колко години съм? На 23 години, живея в Америка, имам собствен бизнес. Газе. И цяло след това врата се познаваме от колко години? 3-4 години, да не и повече. Винаги има кефил как се върти наляво надясно. Казах, че... Я се позавърти малко наляво надясно да ми по... Ако го направя, тук си ги славям думата, че скочим в Марица. Ето. Значи сега ще направим една лека загрявка. Нали знаеш, че никой не иска да гледа загрявка? Да бе, това ще го кътам, няма проблем. Трябва да приготвим таймър, нали знаеш? Защото ще трябва да засичаме. Това е какво да? Заграли хубаво? Брат, цял да. Дай, взем таймър тогава. Що да запиштали до? Един час, его таймъра. Един час. Брат, какъв е шанса да мръш от един час? Добре, ви сега какво ще правим, брат. Заставаш тука. Това ще правиш. Така даваш. Да. О! Ставането не е задължително. Добре. Следващо задно кълбо може. Чай ли го направиш? Добре. Его е, момчето е готово. Да, взем си ходим. Значи сега гледай каква е следващата стъпка. Задно кълбо. Задно кълбо и аз не мога хубаво, братле, ама трябва да бъде сторено. Няма как. Его е. Той го направи по-добре от тебе, бе. Давай сега ти си. Че добре. Значи момчето добре се прави с задното кълбо. Сега минаваме към следващата стъпка. Днеска това момче за един час ще се научи. Няма кога да стане, тук е гръцки учител. Следващата стъпка, где трябва да направиш, е това. Да, нещо с това. Следващата стъпка, гледай сега какво ще направиш. Ще направиш подобно, но даваш назаде. Оп, оп. Значи скачвам, добирам коленето към гърдите и тогава падам. Да. Да няма опасност да ги... Ей!
Горе-долу. Сега пробай пак. Чай, е сега ще ти покажа пак. Дай, бам. Ей, бе. Добре. Викам направо да те завърта и направо да си го метнеш, а? Чека, друга стъпка няма ли, бе? Не. Ето го таймера. Остават 50 минути. Отгоре. Оставаш по-висока, бе. По-добре. Обяснявам ти как става. Ръцете идват отгоре. Бам, бам. Схвана ли? Ти трябва да... Кажи ми го точно как е на скалата. Аре, момче, ти си. Да. Между другото, много добре, като си... Ява сега да ви как ще завърта тебе, да си има нещо много добре. Хочиш, фащам те и тук и ще завърта. Давай да видя. Схвана ли? Обаче при тебе ще дам повече сила. Ей, колко е? Защото той се върти по-добре, да? Той се върти по-добре, да. Качаш и събираш групите. Да. Така? Добре, да пробваме веднъж без да насъбеднеш. Сам искаш. Е, не, просто да са... Или ако не... си сигурен, ако си сигурен на 100%, давай. Да. Не мога да стане, защото ще падна там. Нищо не мога да стане, не мога да се удари. 45 минути. Колко? Имаме още 45 минути. О, ние имаме много време. Повтарям, брате. Държ тук. Ръцете насам. Да, няма да приема кьосика, може ли да ти кажа? Така го мога, най-ма кьосика. О, ма кьосика. Добре, няма как да съм. Брат, аз не погледам. Ако направи задно салото, искам брат, всички... Брат, няма ще, защо няма да... Всички да се абонирате. Няма. Сега най-вероятно ще падна нещо от такова. Нека си не глава. Няма, аз вярвам в тебе, брат. Игор, имат ли? Да. Зато е там, бе, човек. Имат ли? Аз викам, сега той изкочи нещо по гръб, там ще се хвърли, ала, баба. Много добре, бе. Да, то това от страх, брат. Еми да. Сега гледай какво ще направим. Чао, ще... Я фани малко, фани малко. Зах ви, че ще успее. За влога. Да. Пак настрани, нали? Пак настрани. Да. Ти много странно го даваш ти. Някакво скачеш е така настрани, се е брат, самия страх. Брат, ще между другото, точно така. Поне знай какво да. Е да паднеш по глава. Боли ли? Не, аз това е на гръб. Между другото... 25 минутки. Сега го направи най-добре. Едно, две, три. Това съм можах да го завърта, да. Три, две, дай. Ми се вие свят, маня. Иба. Добре си? Да. Сигурен си? Да. На 100%. Да, да. Живота ми е в твоите ръце. Давай, ти си. Едно. Ми остане една минутка. Давай, за едната минута едно последно задно. Пиши 3 секунди. Добре. Давай, последните 3 секунди. Ей, беше. Те са най-златните. Момче. Ей, 3... Две, едно, айде, гейм овър. Харе, Алекс, ти си човек. Гейм овър, братле. Брат, ето искам 5 тайландки, 6 китайки, 8 бискиния тук. Брат, ако направи задно салото, ще ги уредим. Макар че аз нямам пари за тия работи, аз не мога да ги уреда. Ама ще измислим спонсор, брат. Не, също предно салото, братле. Значи, успяхме днеска да научим Данко за един час на задно салото. Братлето не се справи добре, не става за задно салото. Карай, бе. Добре, карам. Става, бе, човек, става. Става за задно салото. Май проблема е в учителя, може. Не, цяло... Не го учителя тука. Брат, най-голямата причина е, че аз не тръгваме така назад, трябвам да настраниш, понеже ме е страх. Колкото да. И смешно и не смешно да че... Ай, положението. Опитахме се, за един час беше, нали, предизвикателство, чалендж като цяло. Брат, аз съм сигурен, че така, ако идваме още 2-3 пъти, ще станат нещата. Ще да стане много добре.
Църта на... Ама поне има бицари. Дами и господа, абонирайте за каналчето. Ако искате да продължа да качвам клипчета, гоним до края на годината 600 абоната, макар че няма да ги стигнам. Брат, дай 1000 направя. Че вече няма време. 1000 абоната. Абонирайте се Грък 23, гръцкия бог и в фитнес залата, и в гимнастическата зала. Ударите тия камбанки, палци нагоре, коментирайте долу, карайте баба си, стринка си, всеки да коментира и се видим отново. Айде!